студиото на медийна група Добруджа. Гости в този час Виолина Тонева, кандидат за кмет на град Добрич, издигната от коалиция Левицата, и господин Милко Пенчев от АБВ. Трябва да кажем на нашите слушатели и зрители в този момент, че идвате в студиото на медийна група Добруджа направо от Общинската избирателна комисия, където е извършена регистрацията на госпожа Виолина Тонева, нали така, господин Пенчев? Да, точно така. Току-що направихме регистрация с кандидатура за кмет на община град Добрич на доктор Виолина Тонева, издигната от коалиция Левицата, подкрепена от много граждани, които ще участват активно в изборния процес, за да можем да изберем кмета на Добрич, така както го искат нашите съграждани. Това предложение е съгласувано с политическите партии, които участват в коалицията, съгласувано и с всички посолства, за да може този избор да не бъде подлаган на съмнение. И сега да дадем думата на Виолина Тонева или на доктор Виолина Тонева. Коя е Виолина Тонева? Казвам се Виолина Тонева. Пациентите ме познават като доктор Милкова. Завършила съм през 1995 година медицина в Варненския университет. Медицински. От 2000 година като основно занимание ми е практикуването като общо практикуващ лекар. И до момента работила съм и в спешна помощ. Имам специалност спешна медицина. И като ги сметнах, се оказа, че от 28 години съм лекар. До сега съм се старала да помагам на хората. Мисля, че има много хора, които и пациенти, които могат да го потвърдят. Имам две деца. Работя си професията с огромно желание. И защо доктор Виолина Тонева приема предизвикателството да се впусне в надпреварата за кмет на град Добрич? Защото, първо, аз съм от Добрич. Харесвам се града. За съжаление, в последните много години станаха Добрич опустя. Има много приятели и близки, които не са в Добрич по много причини. Знаем какъв беше Добрич. Аз не харесвам шегата, че Добрич е град на мечтите. И че всеки желая да иска да избяга от тук. Добрича мечта. И наистина можем да го направим такъв. Стига да го поискаме. Аз всъщност да ви кажа, бързо вземам решение и го правя правилното. Старая се да го докажа. И в този ред на мисли, кое би било първото нещо, което бихте направила, ако бъдете избрана за кмет на Добрич? Първо, на хората им омръзна да слушат празни обещания и надежди. Като лекар, аз съм се старала да създам един добър екип между мен и пациента. Това според мен би било добре и между общинската власт и хората. Тоест да знаят какво се случва, тоест да има прозрачност, за да има доверие. И оттам нататък съответно и стабилно управление. Така че да си върнем хората. Тъжно е. Наистина можем да си върнем хората, които се завършват образованието, придобиват опит и бягат от Добрич. А в този ред на мисли, като отметка и като лекар, преди години Добричката болница беше база на обучение. Имаше хора. Нека се върнат. Ще направим всичко възможно. Всъщност няма работа и хората бягат. Има възможности, има малък и среден бизнес. Имаше предприятия, сега има руини. Защото всъщност, не знам, може и да звучи тривиално, но няма дълновидност, а трябва да си върнем хората в Добрич и да има живот.
Всички искат това, да се върнат или пък хората, младите хора да остават. Но как, каква е визията ви за сбъдване на това? И също каква е визията ви за развитието на дълга? Когато сме си говорили, мисля си, че ако всички са ангажирани в това, нещата биха могли да се случат. Какво има предвид? Би могло да бъде създаден един обществен съвет, всъщност, в помощ на кмета, с участието на представители от местния бизнес, образование, здравеопазване, културни институции. Обсъждат се проблемите, ангажират се тези хора, които са практически експерти във всяка една област, търсят се проблемите, търсят се решения и нещата вървят. Както се казва, няма начин да няма начин. Бихме могли да го намерим. И то всички заедно, няма нужда. Един човек няма как да се справи с всичко. Всичко трябва да е в екип. Вярвам, че го можем. Господин Пътчев, да добавите нещо? Да, действително, в последните няколко години нашия град боледува. И може би това беше причината да се обърнем и към лекар, към доктор, който може да направи диагностика и да каже къде е проблема в нашия град. Ние сме запознати с проблематиката, започвайки от наслоението в години, постоянно говорене, че липсват кадри. Да, Добрич може да бъде производител на кадри, които са необходими в сферата на туризма, в сферата на земеделието, на леката промишленост. Имаме такава създадена база. Трябва просто да се протегне ръка към бизнеса. Затова създаването на един такъв обществен съвет би могъл да работи в съдействие с Министерството на образованието, да се създаде база, която база тези млади хора, излизайки от средното училище, да получат образование и професионална насоченост. Да не се налага след това в годините да се правят курсове допълнителни за обучение, за придобиване на квалификация. Това не е нещо, което откриваме ние за първи път, но това нещо започна с много бавни темпове да се налага в нашия град. Средното образование трябва да завършва с професионална насоченост. И имайки предвид потребността на местния бизнес, ние сме в непосредствена близост до курортите черноморски, които имат постоянна нужда от кадри. Добрич има перфектната възможност да създава такива кадри, които да работят в сферата на туризма и да живеят добре в град Добрич. Неотложните проблеми, които стоят на дневен ред пред нашия град, дълго обсъждания ремонт на централната градска част на град Добрич, задължително трябва да продължи при ясен контрол от страна на обществото по отношение на всички дейности, които се извършват, за да няма после това не е качествено извършено или къде е гаранционният му срок и в него дали може да бъде поправена грешката. Трябва, според мен, и основен ремонт, казвам го съвсем отговорно, на транспортната схема, която въпреки, че започна по някакъв начин да циркулира в нашия град, тя е обект на много коментари, на много предложения от страна на гражданите, общинска администрация в лицето на предприятието, което обслужва транспортната схема, трябва да се вслуша. Градският транспорт, това са артериите на града, това са кръвоносните съдове. Градът не трябва да става препълнен с автомобили, защото ние имаме възможност да предоставим добра качествена услуга от всички точки на града, до работните места, до училищата и до други обществени заведения. На дневен ред стои много сериозен и проблема с кооперативния пазар. За съжаление, едно закъсняло решение по отношение на финансиране, проектиране, остави градския пазар, кооперативния пазар в такъв район, важен като Добруджа, в едно неогледно място за развитие на търговията. Задължително трябва да се започне и с това място. Дали да се премести място на кооперативния пазар, дали да се направи нова визия, проектиране. Има предложения и от граждани на град Добрич, как искат да бъде организиран този процес. Мога да говоря още? Нека доктор говори. Да. А каква кампания искате да водите и на каква кампания ще разчитате? Разчитам на коректна, добронамерена кампания. Хората, които ме познават, знаят, че мога. Ако искат да ме подкрепят, сега е момента да го направят. А как ще ги накарате да излязат да гласуват? Да.
Изобщо да гласуват? Да. И да гласуват за вас, разбира се. Разчитам на това, което съм направила за хората. На толкова много хора съм помогнала. Знаят, че мога всичко, което е по силите ми, за да бъдат добре. Ако могат да оздравеят, го правя. И от това има нужда, Добрич. Да оздравеят. Каква избирателна активност очаквате? Защото всички знаем, че хората се умориха от избори. Независимо какви. Да, действително, за последните години се събраха доста избори. Ако съдим по избирателната активност и според социологията, която четем постоянно в социалните мрежи и в медиите, виждаме, че се очаква ниска избирателна активност. Кому е нужна тя, то е ясно. Високата избирателна активност до какво ще доведе? Ще доведе до една широка маса от граждани, които ще изпратят своите представители в общински съвет и това, от което имат всички граждани нужда, да се чува техния глас. Затова избирателната активност ще трябва да бъде доста по-висока. Разчитаме на отговорността на гражданите, а гражданите на град Добрич са умни хора. Те знаят и могат. И единствено, когато те имат нужда да изявят своето желание, как иска да се развива твоя глас, а твоя град, имат право да го упражнят това нещо с участие в изборите на 29 октомври и така да излъчат своя кмет и своите представители, които да бъдат част от управлението на този град.